По-бързе има само 2 дни още над 24 продукта, които са с алоэ вера за лична грижа, хигиена, мазане, пръскане и така нататък. Миене, всичко има с алоэ вера. Нашата компания е най-големият производител с алоэ вера на продукти. Почвам веднага да представим част от тях за коса и тяло, душ, гел и шампуан 2 в 1. Душ гел отделно, всичко е с алоэ вера над 50%. Скраб, пилинг с алоэ вера и бамбукови частици. Перфектен е, аз много се го обичам, от 6 години съм почнала да го ползвам. Сапун за ръце, пълнител също, който да си пълниме помпичките. Гел крем. Един страхотен крем, който много хубаво побива в кожата и не оставя никакви мазни следи. И с алоэ вера 50%. Пак как съм се барнала точно заради алоето с зелено. Хенд крем. Крем за ръце. Това нещо, такова нещо и в аптека и никъде не може да се намери нито в дрогерия. 35% алоэ вера гел. Маска за лице с алоэ вера, друга. 50% отново алоэ вера гел. Дневен мултиактивен крем за лице с алоэ вера. Отново 50%. Дезодорант, ролон дезодорант с алоэ вера. Такова нещо, ако намерите в аптеката, аз ще ви подаря един от нашите. Бълбукаща маска. Нашата вълшебна бълбукаща маска, която като се нанесе, става като пяна на лицето за 10 минути. Бълбука пощипва, детоксикира кожата, хидратира я. Просто кожата след това става уау. Уникално е. Този софт крем, който е за лице и тяло, моят съпруг го ползва вече от толкова години след пръснене и е безкрайно доволен. Тоник и мляко за лице също с алоэ вера. Така че не знам какво ползват останалите хора, но ние ползваме алоэ вера вече с години и сме безкрайно доволни отново с 50% алоэ вера. И разбира се, това е гарантирано с специален сертификат на IASC, че точно в толкова процента има алоэ вера и то най-качествено. И последно, не мога всичко да изреждам и за всичко да говоря, питайте ако има въпроси, коластрата. Всички тези продукти има и още с над 25% отстъпка. Уау! Направо си ефтин джелс, не пропускайте. Имах желание и аз един път да пусна ефтин джелс. Попитайте, ще ви дам невероятни цени. Коластрата има вируси. Това е от мен. Чао!